Не съм карал от една седмица. С Валю излизаме малко да въртем. Ще сме кафе рейсъри. И тази седмица, поради различни обстоятелства, които така наложиха, няма да има уикенд влог, ще има седмичен влог. Като започвам от понеделник. Съответно, да, днес е понеделник, 1 юли. Посрещахте ли July Morning, бе хора? Аз вчера, ден неделя, бях на сватба на един от най-близките ми приятели и жена му, която обичам. Също е близка моя приятелка вече. Тоест, не защото се ожениха, а по принцип. И сватбата беше много хубава. Не обичам като се наредят така няколко дни, в които не мога да седна на кончето. Но, уви, сега ще му сипеме едно хубаво бензинче, за да е посушен кончо. Кефи ли ви да гледате като сипам бензина на видеото? Мен много ма кефи. После на самото видео много яко изглежда. Не знам забелязали ли сте, но бензин си сипвам при изправен мотор, защото така мога да запълня догоре резервуара. Повечето мотористи може би също го практикуват. Може би не откривам. Много почва да ме дразни тия тъпи пистолети, как трябва да отидеш специално да си заявиш на касата след 10 вечерта, че искаш да пълниш. Долно в включване. Трябва да кажем колко ще сипеме, за да ни пуснат на колонката, помпата, да мога да си сипеме бензинец. Казва ми цял резервуар. Догоре ще сипеме. Колко горе-долу? Викаме как колко горе-долу? 18 литра. Колко горе-долу? Викам 50 лева. Ами, добре. А другото момче? И викам и той догоре. Колко горе-долу? Викам госпожа, пушти на колонките, колко сипеме толкова. Бас и мамата. Нещо ми тръгна нервозно тази вечер. И със Соня преди малко, дето на празно Цариградско се включа половин година. И тук с горивото. Сега като се разплатиме, гаранция на неко за лош ма спрат сигми. Айде до нови включвания. Добре, разплатихме се. Бати зора, след 10 часа си сипеш 30 кг бензин. Не знам защо така врача, но не е нормално половин час да зареждаме по 18 литра бензин. Това трябва да се случва в рамките на 5 минути, да съм спрел, заредил и изчезнал. Не сме в Формула 1, ама баси. Резервуар го пълня за под минута сигурно. Щрак картата плащам. Чао! До нови срещи! Всичко живо кара право,
Аз ги изпребадвам дясно. После моториста е тъп. Кажи ми сега, БМВ-то не може да се прибере. Не може, защото БМВ започна да помня, че не е най-бързия. Защо сега ми се набиваш и ти в лява лента? Мамо, леко сто мъркуча. Ека ме изплаши. Ох, майко. Сега, ако този клип види бял свят, очаквам коментарите от всички. Ама ти караш като луд. Ама ти си опасен на пътя. Ама ти си добър. Да, такъв съм. Може пък да съм си попълнил, че ако нещо се случи с мене, искам органите ми да не отиват зям. И моето сърце да топти в нечии чужди гърде. Ха-ха! Защото съм достатъчно мъж да го направя. Загубих Валю някъде. Ама ще дойде. Сигурен съм. Надявам се. Сега се притесних пък. Знам, че щипнах на Цариградско пред него. О, виждам един фар да наближава. И така, приятели, много говорих по темата защо мотористите карат бързо, защо не стоят между колите, до колите, а ми гледат да се изнесат и да изчезнат възможно най-бързо. Ето го господин Валю, каза го, че ще дойде. Не знам какъв беше. Мотор. Валю, какво ли си вика то свудя? Ще ви кажа една тайна и той слуша музика в каската. Ето го! Прави се на недостъпен, ма станцува и той. Добре ли, ето като си изгова. Този дринкън драйв как мина на уволнение. Да, Бургас. Сега ще има малко хейти за този кадър. Пичове, нема жив човек. Което не го прави правилно. Защото сега, ако ме спре господин полицай, ще има акт за превишена скорост в градски условия. Господин полицай, честна дума. Изтарвах съединителя. Неколко пъти. В интерес на истината имах няколко събития,
включващи спиране, проверка на документи и всичко останало. Например, шумен ауспух, светлини, всичко останало. И всичките се разминаха доста благополучно. Господата полицаи не се заяждаха. Аз тук не бих давал газ, Валю. Има народ студентски винаги. На еската има полиция почти винаги. Ти си опитен моторист, няма какво ти обяснявам. Интересното е, че Валю кара FZ, предишния мотор, с който не сте гледали влогове, беше FZ. Ето ги с парти буса, както винаги. Забавляват се. 100% слушат Цеца. Парти буса. Аз обаче тази вечер не съм в настроение, слушам Цеца. Слушам Renegade, Ex-Ambassador. Ex-Ambassadors Renegades. Пичове и пичолеси, много внимавайте на еската. Тия завои, които са тук към Joy Station. Асфалтът е отвратителен, както навсякъде студентски. Клъзга са ужасно. Падате, ударите рамо, чупите ключица. Пирони, гвозди. Не е забавно. Да лъзнем за хората. Да им е весело. То си кара в насрещното засти. И то си кара в насрещното засти. Ах, как замириса на трева, гадове. Яко чаделите. Не е хубаво това нещо. Аз си пропуснах паркинг зоната. Защото си приканвам с вас, уважаеми зрители. Така е, зрителят е винаги на първо място. И всичко се прави за него. Така ми каза Слави Трифонов. Макар и не на мен. После я да ги видим тия судари. А така бе! Дай бе! Еми толкова. После много включа. Ай, чао. А понякога просто се кефиш и си летиш. Ето така. The next morning. Вторник, 2 юли 2024 година. Отивам до офиса с мотора. Както винаги си има трафик. След обед, според прогнозата го дават възможност за гръмотевична буря. Предвидил съм го, ако затряска. Просто ще си остана в офиса, докато мине този път. А не както клипа, който споделих с вас, където ме пика радушка тук на Цариградско. Забелязвате ли, че последните няколко години в София всеки дневно е тапа? Всеки дневно, не в час пик сутрин или час пик вечер, през целия ден. В момента е 1 без 15 и както виждате, трафикът изобщо не е лек. Даже напротив. Не е най-тежкото възможно, най-тежкото възможно ще е по-късно и вечер. Но към момента
не мога да кажа, че Цариградско е свободно. Ето сега ще искам да направя десен забой, да бележете, че са кола до кола. И трябва да правя уникални маневри. Да, ще си понеса хейта. Общо взето може и да ми умра да обяснявам, че докато не си моторист, не можеш да възприемаш мотористите, защо се движиме така. Човека ме видя, направи ми път. За толеранса също доста говорих в предходното видео. Както и за хората, които карат постоянно в лява лента. Независимо дали бързат или не. Трафика може да е много по-лек, ако просто хората, които не бързат си се движат в съответната лента. И не възпрепятстват хората, които искат да се движат малко по-динамично навременно. И така, приятели, свърших си работата от офиса. Надявам се да не ме затреска грамотевичната буря, която предсказва прогнозата, поне този път. Да, имам и автомобил, като виждам прогнозата, логично да с автомобил, но в София просто не е издържан да се движи с автомобил. Отвратително е, хора. Погледни каква колона става от 10 автомобила до светофара. Един светофар никога не минаваш от първия път, брато, мерси, че така хубаво си изми предното стъкло и му къпа целия. Казвам го, защото не, че човека няма право да си измия стъклото. Не веднъж съм става свидетел как хора го правят нарочно, когато моторист преминава, както аз преминах току-що между колите. Имайте предвид, че според българското законодателство, когато автомобилите са в покой, било то задръстване, мотористът има право да премине между тях. Няма право, когато автомобилите са в движение. Дали не беше това връчет с шкодичката, гледаше ме странно. Отвратителен булевард. Все едно съм постана. Тупки, шахти, бабуни. Пликчета се търкалят. Пликчетата са опасни, приятели. Губиш всяко степление, като минеш през пликче. Плъзгаш се, прибиваш се. Както ви казах и по-рано в клипа, трафик през цялото време на деня. Вярно, че е столица, ама София беше столица и преди 12 години, когато дойдох да живея тук. Пък трафика не беше такъв. И тогава си беше тенденция хората от всички краища на България, че и света, да пристигат тук в търсене на по-добро възнаграждение основно, по-добър живот. Не мога да претендирам, че
се води тук, отколкото в провинцията. Поне не от към спокойствие, със сигурност не от към чист въздух. Зависи какво търсиш. Аз, например, си харесвам София, макар многото трафик, макар всевъзможните особи, които може да срещам всеки ден. Просто аз съм така устроен човек, че обичам да живея активно и София ми дава тази възможност. Колегата с БМВ-то ме пусна да се включа в трафика и затова му благодарих. За този тип толерантно говоря, нищо не коста да отпуснеш педала на газта за 2 секунди или да се тръпнеш както Хондата. Благодаря, Хонда, за да премина аз. Казах и в предното видео, не сте длъжни, уважаеми колеги автомобилисти, но така наречения ефект на пеперудата е много силен. И ако всички сме малко по-толерантни на пътя, което признавам, че и на мен ми е трудно понякога, всеки си има своите дни, емоции. Мерси Сузуки. Та всеки си има своите дни и различни емоции в деня, които не винаги може да си толерантен към другите, когато самият ти не си балансиран. Май има всички изгледи да се приберат този път без да ме убил дъжд. Ето и Volkswagen се е прибрал максимално вляво, за да мога да премина. Гледам да благодаря на всеки шофьор, който е адекватен. Не че съм някакъв авторитет на пътя, но едва ли не ги поощрявам, защото когато биваш оценен, ето и Hyundai, мерси братле, когато биваш оценен, поне аз вярвам, че те мотивира да продължиш в същия дух. Мерси. Оп, тук захладня. Най-вероятно някъде по-напред вече е вали дъжд. Аз съм така близо до вкъщи. Предния път, ето тук се опитах да се крия на Андито. По-скоро се скрих от ледените купчета, вече бях до кости мукър. Еми, май за вторник толкова с мотора, приятели. Бъдете живи и здрави и ще се видиме, може би утре, ако не вали. В петък със сигурност няма да е, защото един малък апдейт или тизър, петък летя за Германия, където ще бъде уикенда за световния рън на нашия куп Gremium MC, така че очаквайте включвания и от Германия. Чао за сега, приятели! Здравейте, приятели! Нещо цялата седмица съм крив. Нямам така да ми дойде настроение, да се усмихна, да си кажа, това вече е бати хубавия ден. Излязох сега след работа, малко с мотора. Отивам до Студентски град. Обичайна дестинация, колкото и да не го харесвам. Просто е по средата на всичко и е добра сборна точка. Опени, колеги. Да ви кажа, приятели, въпреки всичко мотора ми оправя настроението.
Дори да има някоя шматка, която си гледа телефона, а не следи пътя. Тя ме ядосва краткотрайно, все пак съм шибановен. Лесно се ядосам. После още по-лесно ми минава. Не задържам много гадости в себе си. Не мога да си го позволя с времената, в които живеем. Ако приемем всичко навътре, много рано ще си отидем от този иначе хубав живот. Пък мене ми се живее, приятели, обичам живота. Обичам света. Има много места, които не съм видял, а бих видял. Посетил кухни, които искам да опитам, култури, от които искам да се науча. Защото всяка култура носи по нещо ценно в себе си, за да има и за да се е съхранило. Разбира се, има и лоши неща, но правилно канализирани и те могат да бъдат много полезен урок. Например, какво да не правим. Например, не забраняваме на жените си да ходят на училище. Не караме жените ни да носят фередже. Не убиваме жените си с камъни, ако не носят фередже и са ходили на училище. Някъде такива дребни работи. Разбира се, всяка религия си има позитивите. Моят проблем основно на религиозна тематика е, че се използва за политика. Всичко политизирано и не се търси да се извади наяве доброто от хората, а вместо това се вадят съвсем други черти. Хората биват фанатизирани. Стигнах аз до кафето. По-късно може да се включа пък. Иванка каза, че ще дойде с кола, а не с мотор. Въпреки, че ще изгуби своя. Имаше инцидент, който за щастие не беше с нея, а не им приятел. Претъркаля мотора на Серес. Затова, приятели, давайте си пък моторите на хора, на които имате доверие, че могат. За щастие момчето е живо в зала, ама Иванка от един месец си обикаля с колата. И мало да става. Зачистих малко визиора. Ехо, ти нямаш ли да идваш с кола? Тък му те обсъждах в влога си. Защо си по клинче? Аз сега ти се накарам пред хората. Къде са ти на коленките? Яким си хубаво, макъв тос розов панталон. Ай, сега ще ти се карам в лайнче. Ще кажат хората, гледай го тос. Здравейте, приятели! Ден четвъртък от тази седмица. И тук съм снимал в всеки един от дните. Къде какво? Трудно ми е да ви цитирам в момента, ще видите по-рано в клипа. Не е като да съм имал някакви супер изненадващи интересни ситуации. Общо взето хора, които си говорят по телефоните, докато шофират, да сичат ме, или други участници в движението. Съответно, дори като им свиране с капсула, те тотално не обратират, че свириш на тях. Съществуват си в една собствена планета. Освен това, напрягат ме и разни други лични неща. За
съжаление, живеем в свят, в който когато има полза от тебе, си много търсен, много интересен човек и в секундата, когато дадеш задна и кажеш, примерно, дори не мога, не искам, не мога да ти свърша работа. И ставаш непотребен. Това правиш. Така устроим света, приятели. Но пък това помага. Дава уроци. Сещайте се да се пазите от подобни хора в живота си. Госпожа, тук не се пресича, гаранция ти давам, Франция. Има пешеходна пътека по-малко от 30 метра по-нагоре. Ето тази госпожа сега ще премине по нея. Spotify ми пусна едно от... Ева ти паветата, братко! Ми изпаднат пломбите. Та Spotify ми пусна една доста любима песен. Коя пък този път няма да ви споделя. За мен си остава. Ако си припея някъде, може да ви дам жокер. Паветата са отвратителни, приятели. Все едно караме в Бостана, а сме на пъпа на европейска столица. Ха! Суржи парченцата ми Фред. Това ви беше жокера. Искам пак да съм човек. Поне за ден да бъда те. Хей ги зъбки, хей ги две, те се клатят най-добре, а причината паве. Като ми изпаднат пломбите, не се базикам. Бати паветата е бати чудото. Печагата с шарана така се загнезди отпред. Най-бруталното соло има тази песен. Ако сте се сетили коя е, няма да ви я казвам. Направят си малък ресърч пък. Ако случайно китариста на бандата гледа, не случайно, може би, се познаваме. Павка, брутално соло, брат. Жив и здрав бъди. И къси още струни. Мега якото соло. Направо чупи, кръти, износва. Ох,
автобус е голям. Ще мина. Той е голям, ама аз съм смел. Отсвети ме! Служи парченцата ми вред! Стигнахме до мястото, където трябва да стигнем. Няма пък да ви дам подробности. Днеска се чувствам потаен. Но все пак ме разведри малко, че изкарах мотора по обяд да свърша някой друга задача в центъра. Оставам ви за са, приятели. По-късно може би ще направим още едно включване. Чао! Си. Тино, тино, час, две. Как е да ти дишат във врата? Са ако се забави като тръгне, дали да му свирна? Не се забави, няма да му свирна. Че после трябва да бегам в уличките. Контурни сме. Ихче Volkswagen. Полицейн. Господин такси се включва от никъде. Мигачи, това, примерен водач. Хайде на любимите павета, да не изпаднат зъбките. Това между другото е една от малкото патрулки, която виждам да дава мигач по принцип, а допълнително го дава и за всяко престояване. Ела! Доста рядко виждам точно хората, които охраняват законите и спазването им, да ги спазват. Затова казвам, Ева, докъде сме го докарали, когато нещо се случва както трябва, да викаме Ева. Що ме чувства, че тия Шкоди всичките са служебни? Не виждам лампа или допълнителни антени, ама две напълно еднакви октави. Една след друга. Да, дали е случайно.
Смятам да се чувствам добре, добре, по-добре от всички най-добре, даже и на дъното да е. Там е сянка, в очите не пече. Смятам да се чувствам добре, добре, по-добре от всички най-добре, даже и на дъното да е. Там е сянка, в очите не пече. Толкова смога, толкова ви давам. На повече не знам дали да ви надявам. Хайде, хайде, по-зелено няма да стане. Оф, оправи ми се настроението някак, дали, защото ме понапече слънчицето. Бях доста кисел през почти цялата седмица. Дали защото тази нощ да летя за Германия също така настроението ми е подобрено. Ще сменя малко софийската обстановка. Къде ще ходя? В Нюрнберг. Какво ще правя там? Клубът, от който съм част, мотоклуб, става дума. Има така наречения световен рън. Клубът се казва Гремиум. Много вероятно да е най-големия европейски клуб, поне аз така го виждам. Ето мацката кара, говори, но е пуснала хендсфри. И си следи пътя, а не тъпия телефон. Правете, като ето тази готина мацка СВ 3807 МС. Поздрави, мацка. Даде мигач. Ще се предстои правилно, ако е пуснат. Да, и не я пуснаха. Няма как да ни направя отцепка тук. Виждате ли, приятели, не всички участници в движението на София са зомбита. Ще се старая да давам и правилните примери, вместо само негативните, защото ще кажете, че аз съм хейтър. Аз съм хейтър, но все пак не е целодневен. Ето и тази кака си е сложила стойка за телефона. Най-вероятно има хендсфри или го пуска на високоговорител. Да, гледа си GPS-а в момента. Но това пак е някакъв приемлив вариант. Отнема ти вниманието, но не както да си го държиш в ръка и да си пишеш чатчето или да набираш и да звъниш. Ако е много спешно да се обадите, винаги може да отбиете. Да поздравявате ли скутеристи, приятели? Аз по принцип ги поздравявам, защото за мен всеки на две гуми е колега. Че автомобилистите, в смисъл всички сме на пътя, всички сме заедно. Пак имам един приятел от друг мотоклуб, не от моя, който ми закара, че поздравявам скутеристите. Аз пък ще си ги поздравявам. Ето един колега моторджия. И той ме поздрави. Това е едно от нещата в мотокултурата, които адски много ми харесват. Че може и да не познаваш човека от среща, но заявяваш уважение. Вие сте братя по колело. Защото се движите на две колела. Ох, сега тази патрулка как ме... По принцип мога да се изцепи и да мина. Но все пак гледам и пред тях да ги уважавам. Те, че няма да тръгнат да ме гонят. Няма. Особено в този трафик. Ама един вид е подигравателно към тях. Не се прави така.
моята синя Шкода веднага се залепи зад мен след тази ми маневра. Dodge Challenger. Между другото, напоследък забелязвам много Challenger-и в София. Явно мостовото работят яко. А шофьора на тази пътувка е адекватен. Ще спомена, че в момента кара с малко над ограничението, но той се движи, както говорих в предното видео, съобразено с пътната обстановка. Вижте, че оставя близо 3 коли дистанция от предната. Съответно се движи с скоростта, която е подобаваща за лява лента, макар и малко над ограничението, и не представлява никаква опасност за автомобила пред него, за мотора зад него. Аз си спазвам една кола дистанция и се движа в орбитата, в която се виждам в огледалата на шофьорите. Много по-очаквано е този шофьор да погледне в това огледало, защото отляво няма нищо. Както и този шофьор да погледне в лявото огледало, при положение, че се движи в дясна лента. Трафика се е пооблегчил. Синята Шкода продължава да идва. Времето е много хубаво. Не е жега, пък пече достатъчно слънчице, за да не е студено. Ето, отново давам мигач, за да се предстои. Направо ева на този шофьор. Примерен. Бъди жив и здрав, колега. Автомобилист. Не съм ченге. Да се знае. Ето го и Фончо. Was machen Sie du, Фончо шофьор? Фончо тариката шофира по немски автобан. Deutschland. Айде, Фончо, пари. Coca-Cola. Sometimes war. Германия, пари. Вижте го, лява лента. От бързото, ама единствена шестица, ма натега много тежко. Глей коста, не му издържи. Не издържи, даже е тройка, не е шестица. Фончо. Нема бате, буса не му държи лева лента тук. Само аудита фърчат. Да сме си в България, ще държим лева лента. Ауди автобан. Ху Германията са. Нахткурц. Ще е в игра.
ridden round United Texas town. About to shack outside the game. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that whole mile on the range. They got a lot of nice girls. I'm racing. Well, here it's fine if you got the time and the time to get yourself in. And here it's time almost every night. But now I might be mistaken.
Защо пък да не отида някъде да видя нещо историческо и да не ме отрепа от дъжд. В Прага ме валя, в Братислава ме валя. Сега ме вали и в Кобург. Но ви черпя този замък. Айде след малко се включваме с още. Ама дали има и това? Задни социал. А вие искате да снимате Фердинанд? Това е българско. Къде е лъвът? Та картина на Фердинанд. Слизаме в мазата. We need to remember. Yeah. And normally you should learn from the history, but you know. Or either it will repeat. Yes. Oh, that's a special view. Normally when you have nice weather, you can see more than 250 kilometers distance in each direction. So that's why it was a big advantage, the castle here, you know. They never got conquered from anybody.